68% от работодателите у нас имат намерение да повишат заплатите през новата година. Това показва годишното допитване на Българската стопанска камара. Разработване на нови продукти и търсенето на още пазари са сред приоритетите на предприемачите. Те изразяват готовност да инвестират два пъти повече средства в иновации, марки и патенти. Умерен песимизъм. Така от Българската стопанска камара описват прогнозите на бизнеса у нас за 2019 година. Ръст на енергийните цени, поскъпване на суровините и увеличаване на инфлацията прогнозират над 80% от предприемачите. На този фон изглежда повече като добро желание, отколкото като реална перспектива очакванията на анкетираните за 36% ръст на работните места. Иначе намеренията на предприемачите за собствените им фирми изглеждат така. Предприемачи са говорили, че ръста през 2019 година ще се случи 55% в нови продукти, 54% на нови пазари, 36% с нови работни места. Забележете, възнаграждение 68%. Бизнес климатът у нас се е влошил през тази година, смятат предприемачите, включили се в допитването. А един от големите проблеми в момента е липсата на достатъчно квалифицирана работна ръка. От Българската стопанска камара виждат единственото възможно решение във връщането на български специалисти от чужбина, които по думите на Радосвет Радев са кадрови резервуар. Положението на трудовия пазар е много сериозно. Реално ние нямаме никакви резервуари. Младите пенсионери и хората с увреждания. Парадокс. Макар че хората с увреждания са един от вариантите за попълването на дупките в пазара на труда, масово работодателите са категорично против да бъдат задължавани да наемат такива кадри. Остра реакция на въпроса за въвеждането на задължителни квоти за наемане на хора с трайни увреждания. Виждате, 77% не го одобряват. И друга интересна тенденция. Половината от анкетираните предприемачи не проявяват интерес към обществени поръчки. Като причините посочват тенденциозни условия, необективно оценяване и бюрокрация. Процедурите просто отблъскват бизнеса. А на кого вярват предприемачите? Оказва се, че не на тези, от които зависи бизнес климатът у нас. Най-висока оценка получават омбудсмана и президента, които за съжаление нямат абсолютно никакъв принос или възможност да подкрепят усилия на бизнеса в една или друга посока. Според 58% от участниците в проучването корупцията е нараснала през тази година, а според 46% има ръст на сивата икономика.